Своята преплетена динамика, градовете се разгръщат като места на обединяване и разделяне на светове, обитатели, инфраструктура и истории. Те полагат граници извън себе си и вътре в себе си, където говорят сами за себе си, без да бъдат изслушани. В странното и необятно поле между границите на градското пространство се разкрива динамиката на преплетените светове, обитаемост и необитаемост. Разнесени от вятъра, семената на глухарчето стават колонизатор на индустриалната пустош и градските паркове. Отхвърлени като плевел, назъбените му листа крият лечебните си свойства. Този непреклонен вид процъфтява в условия на повишен въглероден диоксид и екологични катастрофи. Инфраструктурите на града формират своята поетика и създават възможност за развиване на световете, човешки и отвъдчовешки. Светове извън тези, които човекът е научен да интерпретира. Инфраструктурата обраства с значения, наративи, животи, граници, трансформации, растения и мъх. Как да чуем градското пространство не като физически терен, а като динамична, социална, културна и отвъдчовешка среда, изпълнена с взаимодействия, промени и гранични пространства, които разказват свои наративи? Не са ли граничните пространства именно онези места, на които се преплитат най-много онтологии и трансформации? Върболистът ни разказва за преплетения свят на междувидовата динамика и глобалните скитания на видовете. Този организъм е пренесен в Северна Америка, където днес създава гъсти монокултури, измесващи местната растителност. Върболистът расте най-вече в изменените от човешка дейност речни корита.
Периферията на парк Надежда се колебае между това дали е начало или край. Граничещ с Суходолската река, паркът е плод на чести реновации, но голяма част от периферията му остава неподдържана и става дом за други обитатели. Лиминално пространство е онова междинно място, което бележи границата между два свята. То не е нито тук, нито там, то не е център, нито периферия. То съществува в състояние между познатите категории. То е място на несигурност, неяснота и неопределеност. Там се разкрива потенциала за трансформация, както в пространството, така и във времето. Привнесена в Европа през 19 век, японската фалопия бързо бяга от ботаническите градини и се разпростира из променени от човека зони. Ризомната му коренова система лесно прониква през пукнатини на твърди повърхности, като бетон и асфалт. Този организъм расте най-вече в градска среда, около пътища и железопътни линии, където постепенно променя качеството на почвата и потиска растежа на останалите растения. Сградата на гимназията по железопътен транспорт Никола Корчев е празна. Учениците са пренесени в друга гимназия, а училищната структура е влята в друга сграда. Чия е тази история, която се разказва на булевард История славяно-българска? Този булевард присъства като невидима граница между център и периферия, между север и юг, между инфраструктура и живот. Показва ли ни този булевард онова пулсиращо битие на сегашни и бъдещи трансформации, на обитаемост и необитаемост, място пълно с човешки и нечовешки живот, където дори след човека, когато инфраструктурите плесенясат, ще остане пулсът на наративите в самата структура на града. Сливанията между живота и инфраструктурата са неизбежни.
Отвъд човешките същества израстват около, върху и заедно с сградите на инфраструктурната поетика. Те обединяват своята онтология с тази на построените от човека конструкции. Местообитанието на градския живот е местообитание и на редица нечовешки същества – плесен, гъби, растения, насекоми и останки от други животни – браконьерстват върху архитектурния дизайн. Построяването на инфраструктурното развитие не служи само на хората, то създава основата за развитието на напълно нови отвъд човешки светове. Отвъд човешките перспективи разказват наративите не само на човека като фактор в промените на живота на планетата, а разглежда взаимовръзки между разнообразни живи и неживи същества. Дори и сред човека тези нови светове и екосистеми биха продължили своето развитие в свой темпоритъм и своя онтология. Можем ли да си представим булевард история славяно-българска далеч след човека? И все пак, булевард история славяно-българска тематизира съвременните теми на градския софийски живот и ги пренася в своето пространство отвъд света, в своята лиминална реалност. Тема и място се сливат в тази гранична зона. Айландът процъфтява сред скелетните останки на архитектура и инфраструктура, интегрирайки се в техните остатъчни форми. Засаден сред отвалите на изоставени мини, този вид може да се превърне в помощник за рекултивация на белязани от минно дело земи.
Сградата на ТЕЦ София е пълна. По нейните стени и по покриви растат храсти, мъх и друга растителност. Със своята монолитна монотонност и надвиснала разруха, тя остава обект на дебати за надвисналото и затваряне. Израснала върху покрива на сградата, черната топола напомня за своята екологична гъвкавост, която й позволява да вирее в различни среди, укрепвайки почвата и ставяйки основа на мрежа от животи, дори в замърсени индустриални зони. Разширението на централни софийски гробища пълзи бавно към топлоцентралата. Старите обрасли с растения части контрастират с претъпканото скал ново разширение, където всички посетители затъват. Машиналният звук от топлоцентралата заглушава калните багери.
Обикновеният дъждовен червей вплита своето съществуване в дълбините на почвата. Подземните пътища, които проправя, превръщат безплодната земя в плодородна почва, като помага за развитието на различни корени и гъби, изплитайки мрежа на междувидова взаимосвързаност. Човекът тук е липсващ в инфраструктурата, създадена от него. Тези места остават символ на изоставеност, но и на трансформация, където дори при липсата на човек мястото не е пусто. Как бихме могли да оставим средата да говори сама за себе си?